Здравейте, приятели от света на Endeavour Houses. Намираме се в един от големите супермаркети в Америка, Sam's Club. И започваме да разглеждаме заедно. Още на самия вход има най-различни цветя, които човек може да се вземе и да се посади вкъщи. Това е мястото, където освен телевизор може да си купиш и диаманти. Нека да погледнем какви са цените на диамантите. 4, 5, 6, 12 хиляди долара, 6 хиляди долара и абсолютно всички диаманти идват с сертификат. Също така тук може да си пуснете нова линия за вашия телефонен номер. Може да си смените телефона, да направите супер много неща, които са свързани с мобилните услуги. Може да си закупите хладилник, може да си закупите перални, сушилния, ето ги и цените, доста ясно се виждат. Ето в момента е сезон на барбекютата. Ще разгледаме някои от тях. 350 долара, 399 долара и всичко, както и в другите магазини, е на секции. Тук е всичко, което може да намерите и ви трябва съответно за вашия офис. Батерии, канцеларски материали, столове, маси, офис столове. Продължаваме. Още канцеларски материали. Матраци. Също така може да си закупите от тук. Има най-различни машини, генератори. Може да си закупите и ламинат. Ето ги и цените. Това е цената за една цяла кутия, 26 долара, 26 долара, 35, като този 5 мм. Само секунда, това е винил. Това всъщност не е ламинат, това е винил. 5 мм, 100% waterproof на 35 долара. Може да си закупите дивани. Килими. Само за 120 долара. Супер приятни са на допер. Много интересни дизайни. Тук имаме още избор, различен размер, на различна цена. Огледала, малки, големи. Може да си закупите и ковче за покуп само за 60 долара. За 600 долара са пуснали много интересен шкаф. И тоалетна за 99 долара. Уж супермаркет за храна, а може да си намерите абсолютно всичко. В тази част са перилните препарати и най-различни кутии, съответно за съхранение. Да, мами! Във всяка една секция в самото начало пише какво е съдържанието на дадения коридор. Съответно, тук имаме храна за кучета. Тук имаме тостери, микровълнови, роботи, 239 долара, прахосмокачки, най-различни. Фритюрници. Алкохол, всякакви видове, абсолютно всякакви видове. Когато отивате на каста, задължително идва човек, който проверява вашите години, за да може да ви позволи да си купите дадените бутилки от алкохол, който си решили. Най-уникалното вино, червено.
50 годишнина анивърсари. Тук започват големите хладилници. Съответно този, в който има месо. Тук са яйцата с прясното мляко. Има страхотно суши, което ще ви покажа сега. 12 евро. И по-големия микс е на 25-13. Риба. Всякакви видове риба. Още риба. Рибата, която е позната на всички, шунгата е на 25-30 долари. Зависимост от позната на парчета, салати от плодове, любимите скареди с сос. Тук имаме секция, в която имаме страшни вкусоти. Кифлички с масло, тези са с ябълка, с череша, търнова, не знам как и на български, като тръгълни банички. Съответно и може да видите техните цени. Плодовете, сега ще минем през тях. Хляб и още сладки изкушения. Като също така в този голям супермаркет може да си поръчате и различни видове торти. Това е кейк само за 16 долара. Този е морковен кейк. Тези са с булчета, 8 броя за 18 долара. Доста видове. Тук има различни бисквитки, които американците супер много обичат. Тези са с шоколад, бял шоколад, черен шоколад и с oatmeal бисквит. Продължаваме с зеленчуците. 6 чушки са на цена от 7 долара. Червения сладкия картоф е на 6 долара. Тези домати са страхотни. На 5,32. Цените краставиците, 3 краставици на 4 долара. И сега да влезнем в хладилник. Доста студено. Борвинки 7 долара за 510 грама. Малини 5 долара за 340. Ягодите са само 4,48 почти за 1 кг. 1 кг ягоди за 5 долара. Моркови 3 долара и 17. Гроздето е 6 долара. Има дори 1 долар оф от цената. И съответно има чесън, нарязани плодове там. Много студено. Хляб. Нека да ви покажа и хляба. 3,58 за хот-дог. 2 броя хляб 10 долара. Имаме още 2 броя хляб за 5 долара, като този от 10 долара е най-хубавия. Има една апликация, в която може да си сканирате всички продукти и ви казва колко е лош или хубав съответния продукт. Може да си закупите тигани на тафал за 60 долара, кърпи, форми за готвяне. Абе няма нещо, което да го няма в магазина. Както обичам да се шегувам, от яйцата до диамантите, всичко може да се закупи в този магазин. В тази част на магазина може да си го закупите на различни безалкохолни напитки. Може да си купите на куфари. Samsonite 2 куфара за 150 долара. Страхотна цена
завивки, чершафи, от другата страна съответно кърпи. Отделца за $10. Възглавници за декорация и не само. Детски кърпи за плажа за $12. Детските кърпи отново за плажа са на цена само $9,98. Обувки има също така. Супер леки обувчици, $40. Кърпи. Постелки за баня, много мекички, $12. Аксесуари за баня, $20. Чорапи, бело, всичко. Чаршафи, египетски памук, $80. Пижами, дрехи за децата. В тази част режат месото вътре, правят го на пържолки на различни размери, с кост, без кост, и го изнасят навън. Това е довежда до $31 за... Само секунда да погледна дали има в около килограм. Около килограм. Дори няма килограм. Каймата е на $6, като 93% на 7 мазнина, има и 85 на 15. Отиваме в хладилника за яйцата. Нашумялата тема за яйца. Млякото 3,44, това е близо за 4 литра. Има мляко от бадеми за 7,47 и яйца 18 броя за $6,64 и 24 броя за $10,74. Тези яйца преди около 2 месеца бяха на около $6. И любимите мъфини на американците. $5 за 6 огромни мъфина. Слагам си ръката, за да видите колко е голям мъфина. Огромен е просто. Най-различни видове бананов, шоколадов, с боровинки, без боровинки. Огромен асортимент. Цените на бананите 1,97. Динята е 9,87 за брой. Пъпеша 2,99. Ананаса е на 2,97. Киви 7,47. Лимоните са на 3,38. Цената на лука е за 3 кг $6. Има различни видове лук, съответно, и нормални картофи като нашите 5 кг близо за $9. Бананите са, за мен са без пари, 1,47 за килограм и половина. Килограм и 36. И продължаваме надолу.